Аз бях най-добрият филмов оператор на социалистическа България. Камера? Работа. Жена ми и сина ми избягаха на запад. Властта ме подозираше, че съм шпион. Да се открие дело за оперативна проверка под псевдоним оператор. Животът ми се превърна в кошмар. Познавате ли ме? Държавна сигурност се роеше в белето ми. Какво очакваха да направя? Трябва да съм готов. Да трябва какво? Трябва някакво сътрудничество. Иван Бърнев и Касиел Муашер във филма "Зад кадър" по действителен случай.